Колежките ме искат да ме стискат и да ме прегръщат и да ме обръщат. Колежките ме искат да ме стискат, колежките ме искат да ме стискат и да ме прегръщат и да ме обръщат. Момичета от офиса, лудница навсякъде, как да им откажа, не мога, не. Погледи ме палят, усмивки ме изгарят, думи ме опияняват, танци ме разтапят. Момичета от офиса, лудница навсякъде, как да им откажа, не мога, не.